След появата на озона и еволюцията на Земята, повърхността се здобива и с мъхове, които прерастат в още по-големи растения. Но за жалост, животните започват да стъпват на сушата много по-късно. Преди 370 и 360 милиона години земноводните животни Акантостега и Ихтиостега се появяват на еволюционната сцена, превръщайки се в едни от първите четирикраки и гръбначни същества на планетата. Техни останки са открити в Гренландия и за тях знаем, че са обитавали езера и реки. От тези създания ще възникнат и всички други четириноги гръбначни животни – динозаври, птици, бозайници и дори хората. Но това не са единствените животни, които възникват на Земята. Преди 400 милиона години се появява едно от първите членстоноги – Рhiniognathia. В някои анализи то се смята за най-старото насекомо на света, което дори може би лети. От този вид насекомо притежаваме само единствена вкаменелост. И въпреки частично запазената си глава и части на устата, учените все още спорят дали е многоножка или някакво летящо насекомо. Друг, не по-малко впечатляващ екземпляр е Хилономуса, който е живял преди 318 милиона години и повече прилича на малко гущерче. Той е дълъг около 20-25 см и е безспорният победител в състезанието за най-старото известно влечуго на Земята. Този вид животни са едни от първите, които изоставят окончателно водата като свое местообитание и едни от първите, които започват да снасят яйцата си на сушата. Изключителен еволюционен скок, който се е случил преди малко повече от 300 милиона години. Този момент ще даде нужния тласък на животните, а по-късно и на хората, за да се развият на сушата.